Семето на живота. Това е първата картина, която ще нарисуваме този петък от 19 часа в групата, която започваме по рисуване на енергийни картини. Защо да се включите в групата по рисуване на енергийни картини? Защото целият свят е енергия, целият живот е енергия, целият космос е енергия. И ние ще усилваме тази енергия, тези вибрации, чрез символите на свещената геометрия, чрез символите на зодиакалните знаци, на планетите, чрез символите на стихиите, чрез древните индийски символи. Затова ви каня да участвате, да се включите. Започваме този петък от 19 часа по рисуване на енергийни картини. Да бъдем сътворци на живота си, а не зрители. Да сътворяваме живота, за който мечтаем. Живота в благоденствие, в благополучие, в успехи, в късмет, в достатък, изобилие, в любов, в радост. Заповядайте да започнем заедно. 11 април, 19 часа. Срещите ще бъдат и на живо в град Пловдив, и онлайн, чрез Zoom. По-долу ще оставя описание и подробности.